Здравейте, слушатели на Коментарно студио. Преди да започнем с коментарите, искам така да ви благодаря за растящата подкрепа спрямо това, което правим. Явно е, че действително оценявате това, че сме непрофесионални коментатори и не говорим както студията. Говорим това, което мислим, дори да не сте съгласни с нас. Това, че не слушате, означава много за нас, което ни накара да минем от 2 седмици на по 1 седмица и от обстановката, политическата обстановка в България стана динамична. Назначаването на новото служебно правителство, тук трябва да адмирирам госпожа Гарчева за това, че позна за датата за изборите 19 април, което показва, че не само професионалните коментатори могат да дават прогнози, а и хора, които не се занимават пряко с политика. И така, да преминем към същността. Преди да започна анализа, бих се обърнал към вас със следния призив. Този път нещата са такива, че крайно време е да гласуваме за личности, а не за партиен цвят. С това не искам да обиждам никоя политическа партия, движение или каквото и да е там, формирование, а искам да кажа, че във всяка една партия има читави хора, независимо от това, че дали харесваме партията, която представлява или не, но пък и другото, че крайно време е някои хора да бъдат пенсионирани. Такива хора, като например Данчо Ментата, ще се пенсионират в парламента. Ще позволим ли на такива като него да го направят? Време е за, колкото и да е болезнено, да пенсионираме някои личности, защото на мен лично ми е омръзнало да ги гледам по студията и да гледам коментарите, които се простират до това да се задържат колкото се може повече в парламента и да лапат парите от нашите данъци, защото ние им плащаме заплатите, не някой друг. И за това бих ви призовал, гледайте хубаво листите. Гласувайте за млади, непознати хора. Време е българската политика да влязат хора, които не са свързани с миналото, а които са деца на новото време. И затова, когато гласувате, нека този път не само да гласуваме за партия, но и да гласуваме за нови хора, а не за някакви политически номади, които не са се успели да се реализират никъде другаде и този път, използвайки вълната от появата на новия спасител, бившия президент Радев, да влязат и те в парламента. Какво е моята оценка за това, което се случва? Определено някои партии ще се отидат. И първата е един такъв спасител, като Има такъв народ на Слави Трифонов. Мисля, че той вече омръзна на всички, показа чия патерица е, показа на кого служи и другото, че електората му ще бъде изсмукан от новото формирование. Втората партия, която може би ще бъде отива вече в канала, това е Величие. На всички омръзна буквално глупости на Евелин Михайлов, по простата причина, че занимавани с вече втори парламент, ни занимава с него и с неговия исторически парк. Не е той център на България и затова време и него да пенсионираме и да се отиде в историческия парк, където да отговаря пред своите инвеститори за това, което е сътворил. Тук ще вметна моите любимци от Възраждане. Значи, откакто 4-5 години така имам някакви политически занимания, тази партия е обект на мой интерес като внимание, защото тя е пример как се използва политиката ти да се
да спечелиш пари без да правиш нищо. Бизнес структурата Възраждане отива в канала. Също отива в канала. Поради две причини. Първата причина е това, че Радев ще измука, отново ще вземе голяма част от него електорат. Това го показват и социологическите агенции, които наскоро имаха като маркетинг смяра, които показват определено спад в подкрепата за Възраждане. Второто нещо, това, че той със закона за секциите в чужбина буквално се закла. Президента Йотова го наложи вето, но каквото и да става от тук нататък, дори отново да бъде прият, завинаги ще се остане това, че Възраждане са вкарали този закон. Моите лични впечатления от контактите в патриотичния сектор, че Костадинов не е много популярен в България, а е по-популярен навън. По-популярен навън и мнозинството от гласовете му идваха отвън. С това той си закопа своя вод. Защо съдя така? Защото при контактите ми дори с хора от Възраждане се оказва, че администратори, модератори на страници и на всичко друго, 90% са отвън. Малко са българите вътре в България, които работят за него. Което едно, че показва заслепение, едно, че не знам поради каква причина, може би обслужваше някои интереси, знаем на кого. Поради това, че трябваше да обслужи някои интереси, Костадинов вкара този законопроект. Втората основна причина, поради която спада интереса към Възраждане, това, че изгони много читави хора. С много от тях съм бил противници, но искам откровенно да кажа, че тези хора, макар че имат съвсем други виждания спрямо мен, изпитам някакво уважение към тях, защото имат ясна и категорична позиция по много въпроси. А такива хора будят уважение. Тези хора водеха хора след себе си, бяха лице на партията, но Костадинов не може да търпи такива хора около себе си и той ги изгони. И около себе си сътвори един кръг от лумпени, които знаят, че благодарение на него са в парламента, но тези хора не му водят никакви гласове. Това е моят коментар за това, което измина през седмицата, с което искам да дам вече думата на госпожа Гарчева, което и казвам добър вечер, и да чуем и твоя коментар за това, което се случва. Добър вечер на теб и на нашите слушатели. Аз също искам да благодаря. Пропусна БСП. БСП е партия, която също ще си отиде, ще си плати цената за това, че извърши престъпление спрямо обещанията, които беше дава на своите избиратели и спрямо решенията на техните ръководни органи никога да не се коалират с Борисов и с Пеевски. Всички тези партии си прав. И станаха ясни още когато, ако си спомняш едно далечно интервю на Слави Трифонов с Бойко Борисов, когато Слави Трифонов обещаваше, че ще зададе на Бойко Борисов на много силни въпроси, много директни въпроси и беше едно удобно интервю. Като тези, които гледахме напоследък на Бойко Борисов. След това отказът на Слави като първа политическа сила да направи правителство и управление. Аз съм ти казвала и на други такива наши предавания, че за мен политическите сили не са способни да произведат управление и затова на тях им е изгодно това да има правителство по няколко месеца, година, 2-3 и след това да се върви на нови избори. По някакъв начин се самовъзпроизвеждат и по този начин хората си мислят, че България върви на зле не защото политиците ни крадат и не могат да възпроизведат управление, ами защото сме в политическа криза. Всъщност политическата ни криза е създадена от политиците и сега новият спасител Радев, ако не покаже наистина
способност да управлява, достатъчно кадри, които да управлява. За мен това ще е негова пробойна и негово изпитание. Също ще отпадне много бързо, както и самият Слави Трифонов и неговата формация. Партия Възраждане е много интересна, защото ние сме си говорили много пъти с тебе, че използват патриотизма не само партия Възраждане, преди нея бяха Атака, ВМРО и всичките захлебваха буквално на идеята за патриотизъм. Всъщност човек трябва да бъде патриот по презумпция. Когато обаче ти се заявиш аз съм патриот, все едно казваш на другите, всички около тебе, други политически формирования, вие не сте патриоти. Смятам, че във всяка партия има и читави хора, и хора, които са там заради кауза, и хора, които са свършили нещо за тази партия. Не можем да отречем абсолютно всичко постигнато от абсолютно всяка една партия. И когато кажеш само аз съм патриот, между другото много често Костадинов го е казал, само Възраждане, само не знам си какво, това в един момент буди първо присмех, след това буди отвращение и разочарование. Аз наблюдавам какви са коментарите по техните постове и виждам това. Възраждане няма да се стопи на тези избори, но ще бъде наполовина. Защото с закона, който те вкараха за ограничаване на вота в чужбина, освен че сами себе си порязаха, те направиха едно престъпление, мога да го кажа, което правеха другите патриотични сили преди него. Те използват ДПС, за да си ствърдяват електората. Говорят, че ще ограничат вота само в Турция, пък заедно с това ограничават вота в САЩ и в Англия. От друга страна ДПС използва Възраждане по същия начин. Тия са лошите, тия пречат на нашата общност и това е нещо, което всички политически, патриотични, така наречени сили правеха до момента. Като скачени съдове с етническата партия ДПС, друг е въпросът, че етническа партия в България по Конституция не трябва да има. Освен това, хората трябва да виждат резултат от управлението. Всяка една политическа сила, дори малък, дори нещо, което да е наистина близко, което да променя живота на хората. Когато, без значение на местно, на национално ниво, когато единственият резултат, който хората виждат е това, че ти увеличаваш имотите, парите, привилегиите. Ние за привилегиите на политиците говорихме в миналото предаване и за тях няма абсолютно нищо. Разочарованието неминуемо идва и най-лошото е, че ако има 10-12 народни представители, които си вършат работа в парламента, обществото казва така: имаме 240 кръци в парламента, трябва да ги изметем всичките. Както ние имаме българска поговорка: покрай сухото гори и мокрото. Другата политическа сила вели, че няма как да ня споделя. Аз имам една теория, между другото, която теория ми се потвърждава за всяка нова политическа сила, която се титулова като патриотична. Те създават около себе си една легенда. Легендата на ВМРО, например, беше историческата абревиатура ВМРО. Легендата на Костадинов беше учебника по родино знание, който той беше казал, че е написан, накрая се оказа, че е само създател. Легендата на Ивелин Михайлов е исторически парк. Само че в техните групи много често съм питала, що ме исторически парки претендират да преразказва нашата история, за да не обикаляме цялата страна да я видим в оригинал, макар че е хубаво да я видим в оригинал. Защо в този исторически парк не е засегнато турско робство? Нима там не сме оцелели като религия, не сме оцелели като етнос, като нация и никой до сега не е успял да ми отговори. Исторически парк, освен пирамида, е легендата, която създава така образ на Ивелин Михайлов, за да го вкара в парламента. Но моето мнение е, че той трябва да си ходи от политиката не само защото за толкова години не направи нищо, за 2 години в парламента, неговата формация, не направи нищо, което се прави в парламента, не извърши никаква парламентарна дейност в полза на обществото. Защото в тези години
Продължиха и измамите. Някои от измамите, за които е подведен под отговорност, са се случили, когато те са били в парламента миналия път. И все пак обществото трябва да види, да има усещане за справедливост. Това усещане за справедливост може да се възцари, когато ние заклеймяваме не само големите грабежи, каквито са от инфраструктурните проекти, от тези сега в момента не ми идва думата, ами трябва и малките грабежи също да бъдат заклемявани, съответно да получат своята справедливост. За съжаление, въпреки големия доклад на ДАНС, който има спрямо Ивелин Михайлов и неговото ОПГ величие, все още резултата в тази посока няма. И за мен единственото нещо, заради което Ивелин Михайлов иска да остане в парламента, е за да има имунитет. Все пак нека да коментираме и партиите, които ще останат в парламента буквално с 2-3 изречения. ГЕРБ се тресе, точно както на времето формацията на Костов, когато вече имаше невъзможност да управлява. Една от показателите за това разтрисване е Делян Добрев, който първо обяви, че си тръгва, после обяви, че не си тръгва. Това се случи между другото с всяка партия, която е в управлението и в един момент вече няма причини да остава в управлението. Въпреки това в утрешния ден или в други ден ГЕРБ ще променят своето ръководство, което няма да им се отрази, както и на БСП, няма да им се отрази позитивно, тъй като те вече са се изчерпали като възможност да управляват. ДПС никога не са имали такава възможност, говоря за ДПС ново начало, защото техният вод е купен и корпоративен такъв прагматичен вод, който гласува за тях поради това, че те са силните на деня, те са тези, които раздават парите по общините и това е абсолютно прагматика. Ако има друг силен, те ще се преориентират. Меч, според мен, е партия, която се позиционира в уж дребните наглед неща в този парламент, но съобразно парламентарната група това беше според мен много умно нещо. Да се работи срещу чеситата, техните криминални практики. Онзи ден имаха закон за детските градини, по-скоро за яслените групи. Такива неща, които наистина са променящи живота на хората, ако бяха приети обаче, защото все пак Меч няма достатъчно мнозинство, за да може да бъдат приети. И партията, която не споменахме, е на Румен Радев. Румен Радев трябва максимално бързо да започне да говори, защото вече е дошъл момента, в който това мълчание ще започне да му се отразява негативно. Той не може да яхне очакванията на хората. Отделно, че ППДБ не можаха, и тях не сме споменали, все пак ще ги кажа с едно изречение. Заради това, което се случи в Петрохан, ППДБ загубиха този допълнителен вод, който имаха след протестите. Румен Радев, ако не започне да говори, да покаже, че той може наистина да бъде истински изразител на очакванията на обществото, той няма да има този резултат, който очакват. Да не говорим, че вече дори изследователите признават, че не се забелязва вълна. Между другото, тази за вълна го бях казал още буквално първия път, когато той се зна от президентския пост, за да прави партия. Още тогава видях, че няма вълна и не се задава такава. И във всяко едно предаване си казваме, че ако има нещо, то ще е вълничка. Соня, във втората част на коментара аз искам да погледна и навън България, защото сама разбираш, че много неща в българската политика се влияят от външни фактори, като тук на първо място, което искам да кажа, което и имах честа за първи път да науча от моя китайски събеседник и този път ще го кажа в ефир. В събота ще коментираме експресно, защото човекът, който беше главен опонент на сегашния президент Си, е починал следствие мъченията, които са го подложили при арестуването му. И аз не случайно написах на своя профил "Господ да се смели над Китай",
защото вече така ситуацията става непредвидима. Поглеждам на изток, защото в бушуваща война на север от нас, Китай е един от факторите, които поддържа Русия в тази война и един от факторите, които може би влияят дали ще има мир или няма да има мир. И това, кой ще управлява Китай, зависи тази война дали ще прекрати или няма да прекрати. Другото, което е, че в момента на летище София има американски транспортни самолети, което показва, че нещо ще се случи тези дни, но това може би знаят само някъде, където знаят някъде по високите етажи на властта, което ние нямаме достъп. Но тук ще цитирам един срамен факт, че нашите ГДБО, разузнавателните ни служби, не се викат на съвещания на средните им служби на НАТО, по простата причина, че се счита, че от тук изтича много информация, който показва колко са пробити, и това показва и, че случая Петрохан не е в компетенцията на нашите служби, именно поради тази причина, че са пробити. И тук в тази връзка ще засегна случая Капутин, страницата Капутин. Да, използваме в една от групите във Фейсбук към блога, и поради карикатурите, които пуска спрямо моите любимци от една политическа партия. Но ще го засегна този въпрос, защото вместо да покажат истината за Петрохан, по сигнал, нека го кажем, на пазарджишкия депутат Стоян Таслаков, те са се задействали да се разбере кой стои за тази страница. Коментирам го този факт, защото знаем, че медиите у нас са купени. И купени от този, който плаща. И това породи феномена и такива малки медии като нас, където такива хора като нас, които са независими, коментират и казват истината. Това е един от главните феномени, които породи тази липса на свобода на словото в България. И както утре някой депутат, който не му харесва това, което ние говорим, ще се задейства да бъдем привиквани полицията да казваме защо го критикуваме. Значи тук ще използвам за пример Съединените американски щати. Недоволството в САЩ се коментира от медии, които са негови противници. Има и другите медии, разбира се, които го защитават, но това е демокрацията. Ти трябва да свикнеш, че когато си публична личност, ти си подложен и на усмиване от своите опоненти, и твоя личен живот е под прожекторите. И с това ще се върна към правителството за гафа, който направиха с Целков. Защото когато се назначаваш един човек, поне огледай неговото минало и дали няма някакви тъмни петна, които могат да бъдат атакувани от твоите опоненти. И което още веднъж потвърждава и призива ми: гласувайте за нови лица. Явно Цицелков е вече лице, което веднъж е използвано, многократно е използвано, и това поражда въпрос за кадровия потенциал на всяка една отделна партия. Ние го засегнахме в предишни предавания. Синдрома на критичното мислене. Всеки един, който мисли по-различно от партийната линия, е атакуван, усмиван и оплюван. Да, говорим и за Божанков, колкото и да изпитваме каквито и да чувства към него. Това говорим и за много други партии. И въобще този синдром го има навсякъде. И това е ярък пример с добре, че Цицелков си направи оставката, че да се просто този шум може би дано е да спре, защото е неприятен да се изнасят такива. Аз лично не съм привърженик да се изнасят от личния живот, фрагменти от личния живот на всеки. И последното,
което искам да кажа, това е вътрешният министър в това правителство. Той е брат. Аз лично тук, като човек, който е потомък на бежанци от Македония, буди неприятни мисли, че е брат на човек, който македонийската пропаганда в Скопие поддържа тезата за македонско малцинство у нас, и което навява на мисълта за завоите в българската политика. Каква политика ще има това правителство, докато все още докато е на власт, докато минат изборите. Но друго, което ме притеснява, е появата на те наречените обединени българи с едно лице Димче Ямандиев, който буди непрерязан у мен, защото, използвайки миналото на един истински българин за мен, Атанас Величков от медията Трибуна МК, която е единствената българска трибуна в Македония, която успява да оцелее на фона на този злъч, който се лее от Македония. Използвайки миналото му, че е бил от Омо и Линден, много така мръсно се атакува, за да бъде унищожен. Но, слава Богу, Атанас си има свои приятели и хора, които му вярват и знаят какъв е. Така че това беше твърде гнусно от страна на български медии, като Вестимак и тази, която Димче Ямандия поддържа, да го атакуват, като според мен целта беше македонското медийно пространство да бъде завладяно от Вестимак. Аз съм го казал Вестимак, кой стои зад гърба му. Това е Виктор Стоянов от те наречената фондация Македония. Зад която може би вече си е продал душата на Костадин Костадинов, защото активисти на Възраждане скоро бяха бити в Велес миналата година, което показва, че на кого е продал душата си Виктор Стоянов, и с което като направиш връзката, още веднъж ще коментирам, показва, че Възраждане се опитва да завладее пространството в Македония, за да не може никой друг да пробие. Но мисля, че си правят криво сметките, тъй като, отново ще го повторя, появата на много такива като нас, дори тук ще цитирам и Коридор 8, нашите приятели от Коридор 8, и други подкастове и други канали, това е просто невъзможно. Винаги ще има някой, който ще казва истината. Ще завърша какво е моето мнение за кампанията. Мисля, че ще бъде много мръсна и кална, такъв смисъл, че няма да има борба на идеи, ще има изнасяне на такива неща, както при Цицелков, на неприлични неща и нелицеприятни неща от личното битие и житие на всеки един от кандидатите, но се надявам българите този път да проявят разум и да вкарат в парламента повече хора, които биха дали повече идеи за развитието на страната. Какво е твоето мнение по това, което коментирах? Ами ти нафали толкова много неща, че трябва да започна подред. Първо, Бог да го прости генерала. За мен във всяка една политическа система, всяка една страна трябва да има опортунистично настроени партии, трябва да има вътрешна борба, за да може да се развива тази, без значение дали е демокрация или китайския вид социализъм, какъвто е в момента в Китай. Колкото по-еднакво мислене, колкото по-тоталитарни порядки има, толкова тази система ще гръмне отвътре. Аз не съм, нали, ти имаш човек с който коментира, така че ще продължа нататък. Самолетите в България, освен че има самолети на българското летище,
на 23-ти мисия, на 24-ти са забранени полетите, които са тези градските, в смисъл тези гражданските полети, затворено летището за граждански полети. Тук първо това решение не е минало през парламента, не е гласувано от парламента. Ти знаеш, че аз следа парламента много сериозно и много често ми прави впечатление, че председателката на Народното събрание казва: ами министра на отбраната взе решение да пусне коридор за не знам си какви полети. Това не се гласува, това е просто съобщение. Информира се народното представителство. Като се има в предвид, че ние в България нямаме американски посланник, нямаме и български посланник в Щатите, но пък си имаме американски самолети на българското летище в София, т.е. Васил Левски. И то точно разположени няколко дни буквално след почета, който дадохме на Левски и 153 години от неговото обесване. Да не говорим, че ние сме заобиколени от натовски страни. Румъния е в НАТО, Турция е в НАТО, Гърция е в НАТО. Те очевидно обаче са отказали тяхното летище да бъде ползвано дори да е само за зареждане с гориво. Ако Америка планира в предвид разговорите с Иран, които напоследък се вижда, че не вървят добре, ако планира удари в Иран, дори да сме използвани като помощно летище, тя ни превръща директно в плацдарм, което нашето правителство, ако не беше наведено, не би трябвало да го допуска. Това е мнението ми. По отношение на сайта Капутин, първият ми коментар е, че предвид толкова много работа, която да има да се свърши в Народното събрание, в предвид, че си народен представител, вече не знам кой парламент, да се занимава с един хумористичен политически сайт. Да, наистина, той напада предимно Възраждане. Ми се струва дребнаво, струва ми се немощно, безпомощно ми се струва. Да не говорим, че самите Възраждане има такава хумористична страничка, казва се Гневник, която без много фантазия се опитва да оплюва опонентите на Костадинов и дори другите опозиционни партии, защото знаем, че Костадинов трябва да бъде единствен, трябва да се представя като единствен. Това удря по свободата на словото наистина и показва страхът. Защото ние българите имаме една поговорка: добре, че е смехът да си кажем истината. Не случайно нарекох страницата Капутин хумористична, защото тя много често е напипала точно истината за някое гласуване на Възраждане, за някое действие на Възраждане, за някоя приказка на Възраждане, които не са точно в тази посока, на която на Възраждане им се иска. По отношение на свободата на словото, ние бяхме на 111-то място. После се качихме на 79-то. Сега не знам на кое точно място сме, но не само интернет средата е подложена на това така да кажа, ограничаване на свободното мнение, ами особено българските телевизии, българските медии, българските радиа са подложени на изключителна цензура. Ти каза преди малко, че не чуваш нови политически идеи. Всъщност, дори да има политически идеи, които да са различни от това, което нон-стоп ни залива от екраните, от радията, ти няма как да ги чуеш, точно да не са допускани. Един простичък пример. Преди няколко месеца, може би, аз го прочетох в сайта Афера, но беше написано, сега не се сещам името на блогъра, който го беше написал, за предаването Панорама. За едностранчивостта на това предаване той си беше направил труда от началото на миналата година, от 1 януари миналата година, до края на годината да види кои са представените в Панорама политически лица и съответно анализаторите, защото ние знаем, че всеки един анализатор не изразява своето мнение. Всеки един анализатор и говореща глава, която пуска по телевизора, ти знаеш
точно чия гледна точка изразява. Точно дали е либералния сектор, дали е на ГЕРБ изразител, дали е на така наречените леви. Така че беше го направил това изследване и се оказа, че за цяла година най-широко представената гледна точка е на либералите. След това следваха ГЕРБ, след това следваха Възраждане и БСП и има две политически партии в парламента, които изобщо не бяха представени. Голямата наглост на Панорама достигна тази седмица, когато за втора седмица подред те използват ефира, за да пропагандират на фона на педофилския скандал, не само педофилски, разбира се, има убийства в Петрохан, но преекспонира се точно тази линия, да пропагандират отново ППДБ и Възраждане. Втора седмица подред. Две партии в парламента не са показани нито веднъж в Панорама. Българското национално радио и Българската национална телевизия трябва да има равнопоставеност, трябва да се предпостави това. В закон за радио и телевизията трябва да се изиска, защото тези две медии се плащат по нашите данъци. А и по този начин българина ще може да направи своят избор от представителните му идеи, а не от едни и същи неща, които чува по телевизора. Затова е страшно много хора вече не гледат телевизия и разчитат на такива алтернативни източници на информация, каквито сме ние, каквито са страшно много канали в YouTube, по радиото и в TikTok и така нататък. Това, което ти каза за кампанията, защото аз за кампанията се сещам, че завърши, кална кампания със 100% ще има. Калната кампания вече започна и убийството в Петрохан се използва именно за такава кална кампания. Заради връзките на политици там и заради практиките, които са имали тези хора там. Включително и сектантските такива. Но според мен кампанията ще бъде по-скоро вяла. Вяла, защото каквото и да ви говорят, то се вижда между другото. Ние очакваме вълна, защото имаме нов играч, обаче вълна не се задява. И тук вината не е само в мълчането на Радев, то не е вина, ами отговорност, по-точно думата е грешна. Отговорността е на всичките политически сили, тъй като не се търси по-висока изборна активност. Търси се, напротив, по-ниска изборна активност, защото когато имаме по-ниска изборна активност, отиват да гласуват твърдите ядра, хората по принцип, които са възпитани да гласуват, корпоративния и купения вод. И последно, което сега се сещам, че ти го спомена за правителството. Значи, този, който напусна Цицелков, който го считат за изборен експерт и който беше представен като специален вице-премиер за честни избори, самата формулировка показва, че правителството иска да направи пиар. Ето, имаме си специален човек, който ще отговаря за честни избори. И той се оказа компрометиран. Не коментирам това, че хващам с алкохол и с наркотици. Макар че да се хванат с алкохол и наркотици, когато шофираш, това си е опит за убийство, тъй като ти си опасен на пътя. И то за предумишлено убийство. Добре, че нищо не е станало. Но скандала в Гана, на който той е отишъл като представител на България, не само на България, на Европейския съюз, да наблюдава изборите в Гана и сътворява европейски скандал. Това не може да се преглътне. Иначе, аз не смятам, че вината е толкова на Гюров. Цицелков просто от неговата общност, от неговата кръвна група, както обичаме ние да казваме по-народному. За мен е на Гюров, той е представен Цицелков. За мен е срамно този човек че изобщо отишъл в правителството. Наистина можеше в заден план да помага. Ако наистина искаше честни избори, никой нямаше да го забележи тогава. По отношение на МВР министъра и на това, че нашите служби не са канени никъде, МВР министъра е юрист, но не познава системата на МВР. Ако Гюров искаше честни избори,
трябваше да акцентира върху силна МВР фигура, която да познава, да знае практиките на купуване, на манипулиране на вод. Оттам трябваше да се започне. Ето ги първите стъпки на този МВР министър. Той е казал, че ще уволни всичките, които са замесени, които са направили разследванията по случая Петрохан. И понеже избухна обществено недоволство, защото тези хора, каквито и да са, ти знаеш, че аз не одобрявам техните брифинги, това, че информацията не я дадоха на час по лъжичка, това, че ни даваха заблуждаваща информация, това създаде брожението обществото. По този случай създаде възможността обществото да фантазира, да си измисля такова вариации, какво се е случило точно, да се прави на криминалист. Това е категорично вина на МВР. Но да уволниш хората, които са започнали и все пак са стигнали до някакви данни, все пак, означава, че ти се опитваш да прикриеш този случай. Да не говорим, че министъра на правосъдието в това злополучно правителство е от антикорупционния фонд, който се опитал преди години да натисне МВР службите да не разглеждат сигнали, които са били свързани с тези хора в Петрохан. Буквално ведно ми завършвам за този министър. Казах за другите хора в правителството и за младите хора, които ти казваш. Беше още преди миналото предаване аз бях написала, че ако Дюров не се справи с управлението, това ще удари ППДБ. Ще ги удари след случая Петрохан. Правителството започва с фалстарт, с тези назначения, които до сега коментирахме, с вице-премиера по европейските средства, която се оказа любовница на Пеканов. И тук ми идват думите на Татяна Дончева, която каза: бе, давайте им на тия момичета, обличайте ги в кожи, ги обличайте, водете ги на круизи, окичете ги с злато, но не ги слагайте на върха на държавата. На момичето му личи, че е неадекватно. То седи и се усмихва милото, но ти вземаш много важна функция. Да, добре ще звучи в автобиографията й. Но каква функция това е синекурна длъжност. Тя е сложена там, за да излезе добре в автобиографията й. И да може след време да каже, като другата скандална такава, която можеше да ни стане премиер, Мария Филипова, която каза: аз от 15 години имам опит в администрацията. Такива момичета трябва да ги скажете на по-заден план, за да покажете някакъв вид компетентност. Това е моето мнение за правителството на скандалите, които се случват в него. Не очаквам това правителство да произведе честни избори. За съжаление, честните избори са по-скоро мираж в това правителство. Бих се очудила, ако то направи такива честни избори. Аз искам да допълня към наистина мръсната картина, която очертахме, защото ние не чертаем апокалипсис, ние чертаем нещо реално. Няколко неща. Може би това девойче е сложено, защото се очаква парите от плана за възстановяване, последните пари от плана за възстановяване да дойдат, които не са, хич не са малко. И другата цифра е 3 милиарда, които ни се отпускат за няколко проекта за превъоръжаване на армията. Сама разбираш, че човек, който е наясно с нещата, който е наясно с системата, не би допуснал тези пари да се усвоят тук така. И втория пак, който допълва мрачната картина, е, че Гюров е извикал международен екип да разследва случая Петрохан, който отново и отново показва, че колко са пробити нашите служби и че буквално за нищо не стават. Нека се го кажем, за нищо не стават. Аз стоя за тези думи, защото аз и по друга линия съм се убедил, че да допуснеш хора, които още веднъж ще се върна на страницата Капутин,
А, значи, някои хора, някои страници могат да оплюват, да обиждат, да заплашват и не се взимат никакви мерки. А някой решава, че някой му е неудобен и се подава сигнал и веднага се задействат и това се разследва. Мен ми се иска, завършвайки този коментар, да направим една прогноза кой ще влезе в бъдещия парламент. Искаш ли да я направим? Да, разбира се, че искам да я направим, но преди това, понеже забравих за службите, понеже ти в миналия коментар беше по-дълъг и забравих, не чух за службите. Българските служби, че са пробити са. Но аз имам една обща думичка за това, че имаме млад човек като вице-премиер. Вчера Дюров отиде направи брифинг с млади хора, които са уж джензитата, които бяха на това на протестите. Думичката е пиар. Те си правят на умел пиар. Българското общество вече очаква реални резултати. И младите хора, които не се оказаха непознати, а се оказаха синове и деца на техни активисти, и младата вице-премиерка, и международния екип, който ще разследва, всичко това се прави за пиар, за да се покаже, че някаква работа се върши и да се хвърли прах в очите на обществото. Ето правим прогноза. Смятам, че Румен Радев ще вземе първото място. Ще бъде около 30%. Малко по-малко или малко повече, но в никой случай няма да предизвика голяма вълна. Бойко Борисов ще вземе около 20%. Пак малко по-малко или малко повече. ППДБ смятам, че ще влезе в парламента с около 10%. Грешките, които правя, ще срине още повече доверието в тях. Обществото ни е консервативно. Каквото и да означава, аз познавам доста млади хора, все пак и работя след млади хора, колкото и да са разширена възприемчивост, с свободолюбиви, има неща, на които не бива да посягаш, но тези неща са децата. За мен те ще загубят около 10%. Сигурно противно на очакванията, смятам, че ДПС ново начало ще бъде също около 10%, но под 10%. Все пак Дюров трябва да направи нещо за ограничаване на купения вод, за да покаже, че е свършил някаква работа, и това със сигурност ще удари ДПС ново начало. Възраждане ги виждам около 8%. Твърде много грешки направи Костадинов, виждам и коментарите в мрежата. Освен това, по места ти трябва да имаш хора, които да ти вършат кампанията, а той мисля, че остана без такива хора. И накрая виждам, но не по значение, партия Меч около 6%. Мисля, че хората ще възнаградят, и преди малко каза, че целият вод на ИТН ще бъде изсмукан от Радев. Не, мисля, че голяма част от вота за ИТН и голяма част от вота за Възраждане ще бъде изсмукан от партия Меч, ще дойде при партия Меч. Защото Румен Радев прави една кампания, която е по-ориентирана към по-възрастните. Такъв един наставнически, един морализаторски, докато основната част от електората на ИТН бяха хора с по-широко, но средне, такова центрично мислене. И мисля, че този електорат ще дойде при партия Меч. Другите ги виждам под чертата. Партия Величие, целият електорат ще бъде изсмукан от Румен Радев, защото те се постараха да се закрепат за Румен Радев. Моето мнение, аз съм го казвала и преди, че че в следващия парламент по-скоро няма да има правителство, тъй като напоследък виждам, че се върви през парламент, има управление. Макар че толкова вече е на границата на общественото доверие това, че политическата ни класа не може да произведе управление, че може и да се направи някакво такова. Ако се сбъдне моята прогноза за такъв тип разпределение на парламента, би могло да се търси управленска формула между Румен Радев, Меч и Възраждане или ППДБ.
Не случайно поставям меч втора, въпреки че би била трета като такова, като възможност, тъй като ако Румен Радев се ориентира към Възраждане, ще го обвинат в това, че не тегли нищо, което аз не мисля, че той е така. Той е натовски генерал и мисля, че е одобрен от посолствата, за да слезне, абдикира, както смятат някои хора, от президентския пост и да започне да прави политика вече на реален политически терен. Той ще бъде новият ни управленец, това нямам съмнение в това. ППДБ, според мен ПП постепенно ще изчезна тази крайно либерална, тези крайни такива непривични за нашата народопсихология практики, постепенно ще си отидат с тях. И градската десница, така наречена, ще се свие в един момент до нормалните си числа от около 6, 7, 8%, когато не е твърде крайни, с твърде непривични за българи на политики, тя би била приемлива като партньор за управление. Това е моята прогноза за следващите. Пък и тя е в тренда, в тенденциите с това, което се случва в западните страни. По-умерени, по-центристки политики с така изтласкване на тези на либералния дневен ред, с изтласкване в периферията и заменянето му с по-устойчива и по-центристка политика. Това е нещото, което ще успокои, ако се случи, дай Боже да се случи, ще успокои хората и ще сложи една нормалност, дай Боже и за 4 години по-нататък. Мисля, че бих ревизирал твоите прогнози за 30% на партията на Радев, защото от тук нататък зависи как Радев ще се позиционира в кампанията, защото всяка една негова проява по медиите предизвика отрицателни коментари. Още повече, че ето, например, скоро някои сайтове изнесоха какъв е неговия координатор в Бургас, който се оказа политически номад. Ако той продължава така, съмнявам се в тези 30%, които ти прогнозира. Ще видим наистина кой е прав. Не искам да не го подлагам на спор това нещо, но ти казвам защо мисля така. Второто нещо, ГЕРБ има твърд електорат от една администрация, която знае, че ако ГЕРБ се отиде от властта, тя също се отива. Знаеш партизанщината в България, че когато някой дойде на власт, назначаваме наши хора, независимо кадърни ли са или не са. И този твърд електорат твърдо ще гласува за ГЕРБ и може би те също ще бъдат втора политическа сила, не първа, а втора политическа сила. И сега ще видим на Конгреса, следващи коментари на Конгреса на ГЕРБ какво ще се случи и тогава вече можем да дадем прогнози на къде ще тръгне ГЕРБ, дали по парзалката, както им се иска на градската десница от ППДБ, или ще успеят да задържат тези позиции, които имат в управлението и въобще във властта. А за ППДБ там нещата са, как да ти кажа, ситуацията наистина е непредвидима, защото ДБ, Демократична България, вече започнаха открито да изразяват недоволство от отрицателния пиар, който им правят Асен Василев и Кирил Петков и свързаната с тях Лена Бориславова. И не е изключено едно разцепване в това обединение, което пък, както казваш, ще доведе до свиване на процентите за тях. И това са, мисля, че трите основни играча, които ще влязат, а от другите, както казваш, че партия Меч до сега не е показала някакви големи такива издънки, че да предизвика отрицателно мнение, поне от това, което попада като коментари. И също бих и дал да влезе в парламента,
А за Възраждане, докато мисля, че до изборите има още много време и котето ще се издъни още повече, който ще му свали още повече процентите. Там мисля, че също бихме ревизирали процентите за партия Възраждане. Дори Market Link стигнаха много радикално до 4,5%, което повече го вярвам. Не че изпитвам отрицателни чувства към тази партия, но котето започна много да се дъни и котето върви по пътя на ВМРО. Започна вътрешното самоизяждане, започна онова самозаблуждение, че ние сме най-велики. Вече има много замаймане в тази партия и това ще доведе и до нейния край, както партия Атака. За другите, за Величие и Тана, вече мисля, че са твърдо подчертат. Аз само искам да кажа на избирателите, че да не се хваща на социологически проучвания, които голяма част от социологическите агенции дават. Те си имат партия, към която гравитират. Някои са към ГЕРБ, други са към ДПС, трети са към ППДБ. И само ще напомня как преди няколко месеца, още когато Румен Радев си беше президент, дори отричаше, че ще слиза на политическия терен, тогава най-одиозната фигура в българската политика Делян Пеевски излезе на един брифинг и буквално изръмжа: нека да слиза Радев, нека да слиза Румен, той го наричаше така. Тогава ще се свие парламента до 5 партии и каза ГЕРБ, Румен Радев, Възраждане и самите ДПС. За мен това правят в момента социологическите прогнози и проучвания на агенциите. Те репрезентират мнението на Делян Пеевски, изразено още преди време, който до голяма степен искат да предпоставят, искат да изманипулират хората, че няма смисъл да се гласува за друга партия. Затова дадох на Румен Радев 30%. Иначе с грешките, които ще направи, ако хората имат мислене, което да е критично мислене, да не позволят на всичките прилепчиви такива кариеристи да се прилепат към него, защото той няма да влезе само Радев, те ще влезнат много такива, бих му дала много по-малко проценти. Но социологическите проучвания в тази посока и се използват като пиар агенции, които казват: няма смисъл да гласувате за другите, има смисъл да гласувате за Радев. Затова бих посъветвала хората да гледат листите, да гледат първите позиции в листите, за да не бъдат излъгани отново. Защото последните няколко парламенти имат критично, но ниско ниво на доверие. 6, 7, 8%. Което, освен че е за рекордно ниско, показва и колко всички партии, колко много талашит, аз така го казвам, политически талашит са вкарани в парламента. И ако в края на парламента излезне проучването кой колко говорим, ще видим колко много хора са стояли на скамейката и буквално не са казали нищо. Защо си в парламента, когато само натискаш копчета? Ти трябва да изразиш позиции, трябва да променяш закона, трябва да коригираш норми, които не са адекватни в момента. Така че хората наистина трябва да гледат листите задължително и да не се влияят от социологически проучвания. Социологическите агенции трябва да бъдат забранени във времето, в което има предизборна кампания, именно за да не се използват за манипулация на общественото мнение, както се използват между другото и медиите. Соня, благодаря ти за това включване днес. И аз благодаря. И до следващото предаване. До чуване. До чуване.